Да видим този нов фондютен, който си купих. Да видим как ще бъде. Така. На другата страна трябва да има камбуки четка, която разнася много добре и не си цапам пръстите, като с предния ми фондютен. Много е мека и доста добре, лесно се разнася. Да, хубаво покрива. Финните бръчки покрива не се виждат. Ето. Харесва ми. Ето разликата на половината. Адаптира се добре към кожата.